Тук съм. Ти къде си? Тук ли си се скрила? Ето и на какво попаднах в Лили, новият гланц на Катрис. Неговата цена е 7,89. Имаше го в 3 цвята. Аз си взех ето този най-светлия. Мирише доста приятно. Сега ще ви покажа и на ръката си го слочнах, да видите как стои. Ето го и него как стои. Доста нежно. Бих казала, че е доста хубав. Ще видим как ще се представи за напред. Не е лош, както казах за сега. Ако имате път през Лили, минете и го вижте. Ако ви хареса, можете да си го закупите. Сега ще ви покажа и какво си поръчах от Беркер, като повечето от продуктите са за една моя колежка, но за себе си поръчах една маска, която много исках и още други. Ето как изглежда самата кутия. Отваряме я и тази маска е подарък към поръчката. Поръчах си ето тази маска на Skin 1004 и една ето такава на Peppertronic. Като цяло аз вече имам крема, тонера, така че си поръчах една маска. Това е комплекта за нея, който сега ще ви покажа. Аз си поръчах една нощна маска на Medicube, която ще видим как ще ми подейства. На доста добри отзиви видях за нея, така че си я поръчах. Ето това е комплекта, който е с серума, тонера, крема и маската. Също така подарък е и ето тази четка, с която можете да нанасяте маските си по-лесно и по-удобно. Това е поръчката ми от Беркер. Ако сте си харесали нещо, може да разгледате в техния сайт и да си поръчате и вие. Както сте видяли от предните кадри, разделяхме чорапките с кауза, разбира се. Живота с синдром на Даун. Ще ви покажа какво съм взела за Николчето и за себе си. Ето тези. Ето тези са за мен. Тези са за Николчето. И тези също са за мен. Аз като цяло подкрепям доста тези инициативи и мисля, че са пари похарчени за нещо хубаво. Така че тези чорапки бих казала, че са супер подходящи и за подарък. Наистина да бъдем хора, датата наближава. Мисля, че ако не се лъжа, се падаше 21 март. Така че на 21 март обуйте си 2 различни чорапа и подкрепете каузата. Съвсем случайно в магазинчето до нас видях и вторият вариант на круасан на Милк с ванилов крем и реших да го взема да го пробвам. Ето го и него. Определено ми хареса, но цената му според мен е доста висока за круасан от 50 грама. Не знам, може да ми кажете вие как мислите, но хубави са, да, но цената е просто